Здравейте, работохолици, фитнес маняци и любители на нощния живот. Вече споменахме какви са качествата на новия продукт "Тайната на мъжкото удоволствие" от серията Thailand Secrets, като средство, което може да покачва сексуалната активност. Но освен това, той притежава едно друго много важно качество. Присъствието на L-аргинин в него, една много важна аминокиселина, дава възможност той да зареди организма ни с енергия, която ни осигурява една пълноценна дейност за доста продължителен период от време, подобрява паметта и въобще функционирането на мозъка. По какъв начин това може да подобри нашата изява? Ако сме хора, които са изцяло отдадени на работата си и вечер, прибирайки се вкъщи, заспиваме пред телевизора или пред компютъра, изключително неприятно е да усещаме киселите физиономии на нашите половинки, които очакват нежност и ласка от нас. Ние сме готови да ги дадем, но нещо, батериите ни са паднали. Именно в тези случаи една капсулка на ден от този препарат, вътре се съдържат 60 капсулки, приемат се всеки ден по една капсула в течение на един месец, след това се прави 15 дни почивка и още останалите 30 капсулки се приемат, общо за 2 месеца и половина. Тази подкрепа дава възможност, когато имаме желание да възстановим добрия интимен тон в къщи или с партньорката, с която се виждаме, това нещо да се случи наистина много по-успешно и ефективно и да даде тласък за една съществена промяна в живота ни, където работата се съчетава и с удоволствието. А то на свой ред ни зарежда за това да сме още по-ефективни. Ако пък евентуално сте млади и имате желание, излизайки на дискотека, да бъдете върха през цялата нощ и на следващата, отново имате един много добър помощник в ръцете си. Също може да се каже и за хора, които са преболедували, които имат нужда от допълнителна енергия, или за мъжете, които държат да са в перфектна физическа форма и постоянно посещават фитнес залите. Едно от предимствата на съставките, които се съдържат в този продукт, е, че то улеснява изгарянето на мазнините, трупането на мускулна маса и освен, че човек се изявява по най-добрия начин, с негова помощ той може да изглежда и перфектно. Да има желания вид, който стимулира сексуалното желание у сексуалните партньорки, така че изявата, която мъжът гарантира, да бъде съчетана и с това той да бъде пожелан, защото изглежда перфектно.